Голяма работа стана, ей. Гледай на татко хубавицата. Голяма далавера направих. На татко хубавицата, ей. Струваше се всеки един лев, дето дадих. Сега цялото махла при мен ще се вози. Километража 240 това. Здрасти, брат ми! Ден чок, бегачка. Бебето голяма работа, един път. Колко коня ти? 16, не знам аз. Тока гледам, май магарите има. Евала. Айде, влез, пробвай, айде. Ключата. Гелта, май. Айде, повози ма малко. Айде, пали гаси, тръгвай. Айде, пали, брате, пали. Пали да усетиш малко така, мощности. Той, денамо. Давай, пали гаси. Евала. Появаш, Маринчо, мъчиш колата така, не? Чули бе? Абе, леко назадна си. Не трябва, бе? Внимавай се, задно че такова накаре ще направи колам такова. Исмаил, буталата ще изфръкна, тя ни вари, бе. Чакай малко. Исма! Амджик сурат такъв! То с кола калуло няма, бе! Какво да направя? Нищо! Поне ти кабрил колата. То само едни жанти трябва да вземем, друго нищо и няма. Меджи! Как мана бута то смагал? Къде на майка си амджика гледа как купува този кошник? Сега пак трябва да крадем, мане. Дума да ни става. Евроатлантически мангали сме, такви за кражби да не чувам повече. Аз сега ще оправя работата. Ало! Здрасти, приятел, как сте? Марин съм. Искам да питам за едно БМВ 7 серия. Да. Джанта, борня, капак. Огледало. Спойлер. Абе, Жам, ще искам и малко стъпка да прати. Коля, дай сега, брат ми. Бъдете благосклонни към нас. Ама регистрация трябва да се направи. Какво трябва да направим? Регистрация. Знаете ли как? И знаме как да не знам. С кой говориш ти? Регистрацията ще получите и отстъпка. Добре, ще направим. Добре. Окей. Айде. какво каза човек? Каза, трябва да направим... Разбрах къде го има той нещо. Аде бакалам. Аде, докторе, гечмишос. Ари. И запомни, Исма, много важно. След кастрация поне 10 дена никакъв секс, ясно ли ти? Ама отзад ли той? Как отзад, бе, Исмаиле? Той, бе! Добре. То човек, що накара такива работи да прави? Богярджа Королог Папазов. Да сте жив и здрав. Марине, моля се, само ти ми липсваше, човек. Исмата идва ли? Ако ми идваш за същата глупост да ти правя кастрация, моля се. Много прост мангал е този, бе. Човека по телефона изобщо не е казал за никакви страции. Човека каза да си направим фрустрация. Марине, фрустрация значи, че ти си за психолог. Ти си змамник. Много добре знаеш, че фрустрация трябва да ми бъркаш газа, да ми наместваш фрустратата. Ти нямаш простата, бе. Аз нямам, ама шенкела ми малко така отива. Прави каквото трябва. Дала си химтална клетва.
Къде за лекар? Къде? Докторе, чакай, бежукай ги ти. Не дей на сухо, служи малко маргарин. Чакай, не. Марине, заради те стоите глупости, внук отивам. Ко ме интересува от коя държава си станал? Аз заради един калник пробит долара станах. Този доктор ли, от ВК-то ли? Бърка трабата, кълчищата ми пръсна. Ишко, не ме интересува то, с което ти каза на телефона. Дай да си правим нещата както си знаем. Ще влезем, ще краднем, код трябва и си тиваме. Ага, тарикат, ага, бандит. Хайде. Марине, ние тук май на сватба сме идвали. Да, на майка ти на сватбата сме идвали. Хаптал, айде да ходим да работим. Ой, китаро, чуй тъгата ми, родния и старшината. Здравейте, добър ден. Добър ден, с инспектор Исмаилов съм аз. Полиционер Маринов, приятно ми. Малки, а ти сам ли работиш, бе? Ами... А тук камери има ли? Да. Събота и неделя работиш ли? Не, ние наминаваме само, защото, нали, много кражби в района има. Сега по празниците малко чокбеля правят. Така, да ви предупредим за всеки случай. Да си знаеш, да. Той, какво е? Това е спрей за гуми... То алкохол съдържа. Нямате право алкохол да продавате. Вземва се в полза на държавата. Айде. Как държавата? Аз трябва да го платя. Това е доставката. Всичко наред е с стоката. Както обикновено. Хубав ден. Исмаил! Исмаил! Я? Гел! Господин полицай, не бях аз, Марин каза да идваме да крадем. Хаптал аз съм. Знаеш каква полиция ще дам? Тъй кажи, бе. Кой е? Много мириш, бе. Аз се ти ме решало на тебе. Да вършим работа. Марине, ти лайно ли си настъпала? Ко? Три дена доставка. Къде мислиш съм се схождал? В кашуна въгъла. Ади. Отивай нататък, с нататък. Жица. Ще го взимам аз.
Абе, ти хем не ли стана? Отгоре ме падна, бе. Как отгоре на мен ни падат педерази? Ставай! Гнусен човек стана ти. Марш напреде. Педерас с педерас. Исмаил, взимай тези само деца на промоция. С отстъпката, те са по-изгодни. Аз съм бил хюмнен. Той е лостал зад нахакал чак до лаката, на меч разправя. Пу! Презерватив за гюми. Ще го взема, какво да го правя? Далай, на ти ми решиха жапанките, фърли ги и сега краката рязах са. Ох, краста чупих. Дай мърда мърна. Исмаил, ко правиш? Знам, че съм черна гад. Ако и за парите от жилясто ще ги върна, не ми убивай. Вие какво правите тук, Ко да правим ми, батко? И за празниците дойдохме да си наберем малко отстъпки, защото той Исмата, майка си няма, Леля му го е раждала. Абе, какво правите, бе? Абе, ще се изтрепете, бе. Толкова е просто. Влезте онлайн на сайта на Без Ауто. Направете си една регистрация и към огромните отстъпки ще получавате ежедневни бонуси. Просто една регистрация. По толкова. Казах ли ти, че нито и кастрация, нито и фрустрация? Макарите ги алдим. Хубаво, началник, добре. Ади, направи ни по една регистрация на нас. Да. Ще ви регистрираме вас. Ама в МВР-то. Ето 112.